Здравейте, сладки! Днес най-накрая дойде време за дълго чаканото от вас видео, а именно какво има в моята чанта. Ще ви покажа тайните на моята женска чанта, който се интересува от тях, естествено. Благодаря за тези, които гледат и се интересуват. Имам нов инстаграм. Последвайте ме. Нека стигнем 10 000. Също така там може да разбирате всичко около моето ежедневие, къде ходя, какво правя. Ако случайно пусна въпросник за това какви видеа искате да виждате в канала ми, там е времето, в което вие може да ми споделите какво искате да виждате, така че последвайте ме, за да сте в крак с нещата около мен като цяло. Нека да преминем към видеото. Освен стига толкова приказки, не сте дошли все пак тук да си говорим само, ами искате да гледате моята чанта. Така, аз вече ви я показах. Няма нищо, втори път. И така, започваме. Тази чанта ви показвам в момента. Имам още 3, но тази ви я показвам, защото нея отскоро я нося най-често. По-скоро 4 ще имам. Така че да, нека започнем. Започваме първо с портмонето ми. Естествено нещо, без което не излизам, както и всеки нормален човек не излиза без портмоне, то това е ясно. Портмонето ми, то е на манго. Продължаваме нататък с несер ми за гримове. Тук има най-различни, най-вече червила има всъщност тук, защото харесвам червилата, обичам да си ги сменям, обичам да имам различни червила. Имам всякакви цветове всъщност и да, общо продължаваме нататък с... тази важна кутийка, която всяко момиче би трябвало да знае защо е в чантата, а именно за женският, как да го нарека, женската седмица от месеца. Момичета, знаете за какво говоря. Тези кутийки преди вървяха в промоции с, доколкото помня, мисля, че бяха на Always. Извинете ме, на Libres, да. Да. Тези кутийки вървяха тогава с промоции и аз тази много си я харесах и специално тогава си взех даже превръзките точно заради кутийката, просто защото беше много яка. Нормално нещо в женска чанта. Продължаваме нататък с търсим някои важни неща, а и също така тук си следя кога по-скоро трябва да ми дойде. Тук си записвам. Някои хора се записват на приложение на телефона. Аз съм свикнала на хартия да го правя, така че да. Продължаваме нататък. Кутията ми за очила. Защото, между другото, отскоро, въпреки че месец февруари има някакво слънце, което е, в смисъл за мен е много готино, просто защото аз обичам топлото време, обичам лятото, обичам слънцето. И много ми харесва, когато има слънце и да, общо взето. Очилата ми. Те са ми подарък, между другото, от кръстничка ми. И да. Това са поредните ми очила, защото абсолютно винаги, когато имам очила, аз ги губя някъде. И най-често ги губя, седнали сме някъде на кафе и просто ги зарязвам там накрая. Не знам защо, но не съм свикнала да ги нося по мен и когато седнем някъде на кафе и аз си ги оставям на масата, точно до телефона, обаче когато си тръгвам, както имам навика да си взема телефон, нямам навика да си взема очилата. А това е много кофти, особено ако си харесвате очилата. Така съм си загубила 2-3 чифта, които супер много си ги харесвах и беше ми кофти, ама. Сега, между другото, те много си ги харесвам и си ги пазя, което е интересно, че за сега съм ги опазила. Продължаваме с това спрейче на Рефан, което ми е от доста време. Използвам го рядко, но ако ми трябва по някой път да се напръскам нещо, въпреки че всеки ден се пръскам с парфюм, но просто парфюмът ми. Знам, че това не е от моята чанта, но просто искам да ви го покажа. Това е любимият ми парфюм, между другото. Уникален е, хора. Честно ви казвам, уникален е.
Продължаваме нататък с чантата ми вече. Така, четка за коса. Аз съм се взела с мен, понякога ако ми трябва, когато съм с права коса, както примерно днес и тази седмица като цяло бях с права коса и много лесно ми се заплита. И за да я приведа в адекватен вид, си я посредствам. Нали, естествено, когато съм кадърва, това няма как да стане, но повечето пъти съм права. Продължаваме нататък с два химикала. В момента съм в сесия и няма как да не нося химикали. Даже между другото във всяка една от другите ми чанти има поне два химикала, защото като отида на изпит, ако ми свърши единия, който се беше случил един път, тази умна глава тук носи по два. Така, за мен е нормално точно в момента да си нося химикали, иначе по принцип рядко имам химикал в чантата си. Като бивша ученичка вече. Така, продължавам с малките джобчета. Това беше като цяло. Мокри кърпи. Нормално. За всяко едно момиче да има мокри кърпи в чантата си, естествено, защото се налага дали нещо за себе си, дали ще услужи на някой, но се налага винаги. Сухите кърпички са следващите, които са много наложителни и трябва да имате, момичета. Ако нямате сухи мокри кърпи в чантите си, след този клип веднага си сложете по един пакет. Наложително е за нас, момичетата. Продължаваме нататък с слушалки. Много често ги използвам, особено когато съм в рейса. Не съм изкарала курсовете за книжка и затова съм с рейсове и с слушалки много често. Така че, да, общо взето те не излизат от чантата ми. Продължаваме нататък с дъвки. Винаги имам дъвки в мен, естествено. Обичам да дъвча дъвки. Обичам дъха ми да мирише на ментово и като цяло просто съветвам всички ви да носите дъвки в себе си и да дъвчете дъвки. Готино е. И за вас, и за хората около вас. Готино е. Продължавам с други дъвки, да. Общо взето, между другото, имам доста дъвки в себе си. Ами хора, всъщност, както изненада за мен, така и изненада за вас, също за мен явно е по-голяма изненада. Нещата в чантата ми свършиха. Това беше абсолютно всичко, което нося в чантата си. Както виждате, не нося много неща. Даже благодаря за всички, които изгледахте това видео. Надявам се да ви е харесало, надявам се да ви е било интересно какво има в моята чанта. Ако е така, дайте по един лайк, абонирайте се за канала ми, натиснете камбанката, за да не изпускате нито едно видео от този канал и ще се видим в следващото видео.